Здравейте, днес сме в Хале, имаме премиера на нашите видеа, имаме видеото на плик и сега ще задаваме въпроси на всички, които са тук. С моя човек. Давидко, ти какво мислиш за евента? Брат, всичко е мега генгста, ще кой ти кажа. Много як евент, братле. Аз не съм като цяло тая култура, но мисля, че много яко се е получило. Впечатлен съм, наистина. Какво ще кажеш за видеото днеска? За нашото видео? Това беше най-доброто видео, което съм виждал някога, брат. Това е най-добрият скейт клип. Пацинка, ти какво ще кажеш за евента, бе? Бате! Кой ти е любимия български скейтър? Любимия ми български скейтър е Ян Лозов, братле. Ласката, брат. Как кой бе, гибона бе, бо? Имаш ли любим български скейтър? Имам, да. Чечо Демечо. Не знам, Калян Тренков май. Калян Тренков. Брат, Титото. Защо не се пусна на мини рампата? Защото не знаех кога е евента и бях до магазина. Stop the cap! Ще ходиш на рап концерта сега? Не. Ще ходиш ли на рап концерта? Да, със сигурност. Какво ще кажеш за евента сега? Какво ще кажа за евента? Да, какво ще кажеш за Беше евента? яко, видеото ви беше много яко. Така да, хареса се. Пускай бита, Ванко! Тя момчета са бункало. Искам да дойдат тук. Аз трябва да кажа, че без защото това видео нямаше да съществува такова фото. Той го направи точно такова. Аз искам само да кажа, да гете малко шум за ачката, брат ми. Той не е тук. Ти ме уважаваш, бе. Брат, много силен евент. От мега много време е нямал хубав евент във Варна, ама е такъв, дето се събере мега много хора и всички да викат и да скачат и да се кефят на реално на скейта във Варна, брат. И много тегъв парк. Днес аз много се изкефих, брат. Ево, мерси много. Ела да питаме някои работи. Питате ли? Да, какво мислиш за нашото видео? За видеото? Да. Невероятно. Невероятно. Не съм виждал по-добро. Тая вечер аз за първи път го видях, не можах да присъствам на бъса от 2023, за което много съжалявам, но се получило невероятно и аз съм зверски благодарен, че бях тук тази вечер да го изгледам. Благодарен, че момчета, беше и тук. браво. А на скалата как прекарваш?